Протестиращите извървяха пътя до ромската махала. Тя беше охранявана от жандармерия и при опит да проникнат в квартала срещнаха съпротива. Тогава част от хората започнаха да хвърлят пиратки и камъни срещу униформените. Штурмът на опитващите се да влязат в махалата не успя, но пострадаха случайни граждани, които попаднаха под палките на полицаите. Значи бяхме отпреди, без никаква агресивност от наша страна. Просто почнаха да удрят, да бият и виждате пораженията. В спешния център в Раднево са приети 4 от протестиращите и 1 полицай с счупен нос. Състоянието им е стабилно. В болница в тежко състояние остават и 3 младежи, които бяха пребити от 4 роми заради неспазено предимство. Нападателите са с повдигнати обвинения за опит за убийство. Съдът утре ще решава дали да ги остави за постоянно в ареста.